Здравейте, много ми е приятно да бъда с вас. Докато се чудех този път каква да бъде моята презентация, се замислих за думите и хората. Всички ние сме събрани от хиляди парченца, хиляди думи, хиляди истории, хиляди недовършени поради смъртта разкази. Нашата роля е простичка – да довършим започналите разкази и да започнем нови. Да се замислих за думите и хората. Замислих се за това дали думите имат значение извън хората, които ги създават. И какво се случва с думите, когато някой си отиде. И когато мисля за думите, винаги ще се сещам за Павелчо. В края на 90-те години работех две от най-странните и несъвместими работи в моя живот. Всъщност дълго време нямах работа. Един ден извън една близка приятелка и каза: Жорка, намерил съм ти много хубава работа, ама ме срам да ти кажа каква е. Викам: Кейси, глупости, няма срамна работа, аз нямам пари, моля да се казва и каква е. Сценарист на еротични телефони. Година и половина работех тази работа, написах над 400 сценария и се забавлявах страшно много. Месец след като ми се обади, тя ми звъна друг приятел и каза: Жорка, намерил съм ти много хубава работа само за тебе, веднъж седмично в петък трябва да я работиш. Викам: Кази, Румен е супер, ръководител на географско ателие в детска градина. В година и половина работех тези две работи. Година и половина си изкарвах парите с думите. Жонглирах постоянно с тях. Нощно време влизах в ролята на еротичен разказач, пишех еротични разкази, използвах думите в един контекст. Но сутринта се събуждах, къпех се, отида в детската градина и използвах думите в друг контекст. Но в крайна сметка жонглирах постоянно с думите. Именно там се срещнах с Павелчо. Моето любимо хлапенце, беше много будничко, много умничко. Един ден отивам, презентацията ми беше за пътешественици и мореплаватели. Влизам, казвам темата, той се усмихва и каза: бате Жорко, аз знам за един чуден пътешественик, тати ми е казал: моля те се много, моля те се, разкажи ми за него. Викам: казвай, Павелче, за кой абсолютно сигурен, че като географ не мога да не знам нещо в географията. И той погледна и каза: Микухо Макай. Разбира се, аз като географ много добре познавах Николай Василевич Микухо Макай, но знаех само три неща: че е руснак, географ и че изследва Нова Гвинея. Нищо друго. Казах му: Павелчо, вайде следващия път да ти разкажа, защото съм готвил други неща. Той каза: добре. Мина една седмица, дойде следващия петък, аз разбира се бях напълно забрал за Микухо Макай. Ние големите, за съжаление, залисни в нашите проблеми, ангажименти и така нататък, забравяме важните неща. Те малките никога не забравят важните неща. Още щом влезнах, той се затича към мен, прегръдна ми и каза: бате Жорка, Микухо Макай. Преглътнах на сух и казах: Павелчо, айде да е следващия път, защото искам още малко да прочитам. Той каза: добре. На следващия път отидох подкован като студент пред най-важния си изпит. Знаех всичко за Микухо Макай. Къде е роден, какво е работил, какво е изследвал, за кой е служен, какви яйца е имал, какво е остало след себе си, какво е накръстение на него има. Абсолютно всичко. Сядам и почвам да разказвам. И разказвам всичко, както написано по учебник. И гледам Павелчо как със всяка една изминала дума помръква и помръква и помръква. За него Микухо Макай е било нещо мистично, магично, вълшебно. Аз му разказвам една учебникарска история, половината думи той дори не ги знаеше какво означават. Свърших, настъпи неловко мълчание и Павелчо отрони: бате Жорко, това ли беше? Трябваше ми една секунда да се замисля за думите и тяхното значение. Обърнах се и казах: Павелчо, част от историята. Всъщност, преди да стигне остров Нова Гвинея, той попада във водовъртеж. Като попада във въртеж, после се върти надолу и миг преди да се удари, миг преди да потъне, намира една мида, но не обикновена мида, а перлена мида, но не обикновена перлена мида с компас. Почва с нея да плува между китовете, между акулите, накрая достига до един остров, който го няма на нито една географска карта. Там се разболява от треск, когато го намират местните хора, завият го в едни огромни ръста от мандрагора, оздравява, но пирати нападат острова, той спасява острова, една принцеса се влюбва в него, женят се, почват да пътешестват по света и може би още пътешестват някъде. В този момент се обръщам, Павелчо ми гледа сияещ и казва: ето това е Микухо Макай. Една от най-любимите ми истории. Днес ще ви поговоря за едни майстори на думите, които никога няма да видите на тази сцена. Ще ви поговоря за едни хора, които наистина умееха да разказват. Те не просто владееха магията на думите, те самите бяха думите. Слушал съм ги с часове и съм забрала за времето, съм сигурен, че и времето забравяше за своя ход, скрито някъде там между комина, джибрите и третата ракия. Тези хора нямаха такава сцена, нямаха такава благодатна аудитория, нямаха такива невероятни организатори, като Ивчо, Митко и Марги. Тяхната сцена беше най-сакралното място за всеки един мъж — казана за ракията. За пръв път истински варих ракия през 2008 година. Много пъти преди това съм ходил да варя ракия, но за първ път 2008 бяхме само аз и баща ми. За съжаление бяха минали близо 20 години от демокрацията и се случиха много страшни неща с България, с селото, с моя род. Много хора си отидоха, много майстори на думите престанаха завинаги да говорят. Къщите обезлюдяха, тревата лято достига човешки бой и само некролозите
които са пожълтяли от вятър и времето, тъжно плющат, когато задуха Беломорец. Сега ще си спомня за тези хора и съм благодарен нищо, че се срещнахме, че ме покани, защото днеска ще мога да си взема последно с Богом с тях, а аз съм израснал с тях. Отиде си майсторът на думите Владо Дуспата. Владо Дуспата, става въпрос за моето село Кулата, Владо Дуспата беше уникален човек. Мога да ви говоря с часове за него. Слепец по рождение, но под черните очила имаше една неизменна и вечна усмивка. Какво се е криело зад нея, той си знае. Обичаше много да разказва. Имаше богато въображение, в неговото въображение изградаха толкова много интересни герои. Получаваше социална пенсия и не работеше, свиреше много добре на акордеон. И когато някой вареше ракия, се качеше с него на тумбата на селото. И няма да забравя никога ние топли октомврийски нощи в Кулата, когато заедно с мрака на селото се спускаше неговата мелодия от акордеона. Като една топла пелена, като едно топло мариньо хващаше къщите, хората, животните, растенията и някой от някъде се провикаше с любов и казваше: я, Владо Дуспата пак вари ракия. Отиде си майсторът на думите Мишката Релсата. Уникален човек, може да ви говоря часове за него. Той толкова обичаше да разказва и много си измисляше. И всички знаехме, че си измисли и пак го слушахме в захлас. Един път трябваше да вари ракия 12 часа, тъй като имаше много материал и организира първото състезание по надлъгване в Кулата горе на Казана. Събра взетите от целия регион и правилника беше само един единствен. Всеки да разкаже измислена история, но ще спечели този, чиято история звучи най-истинска. Но самият той имаше най-истинска история, която е повече от всички измислици. Съвсем млад бяга от Кулата, тъй като има мач на ЦСКА, той е голям фен на ЦСКА, идва в София. За първ път в големия град, странен, учуден, вижда трамвай. Неясно защо, той знае, че трамвай се движи с ток, неясно защо решава, че токът тече по релсите и започва да си играе, като прескача релсите на трамвая. То оттам му е прякора. И го бута трамвай, което е много смешно и весело. Бута го съвсем леко, не е пострадал много. Трамваджията слиза, той е младо момче, притеснил се, оплашил се, нали, да му няма нещо, да не го обади в милицата, да не го уволнат, кара го вкъщи, гледат мача на ЦСКА, стават приятели до гроб. Всяка година в продължение на 25 години този човек идваше в Кулата, веднъж седмично лятно време затваряха се в мазето на Мишката Релсата и една седмица не излизаха от мазето, само пиеха и пееха. Отиде си майсторът на думите Динката. Беше стартор на тази компания. Изключително готин човек. Мога да ви говори часове и за него. Много обичаше да разказва и той истории. Неговите истории бяха истински. Бяха от харамийския период в нашия край. За войводи, за боеве, за битки. Слушал съм го и там някъде по Дъсмата, под Сайванта, по звездите. В неговите разкази аз се срещнах на живо с Гоце Делчев, с Пито Гулин. Чертахме планове с Даме Груев как да превземем някой град. Пил съм ракия с Постолови води и така нататък. Всичко, което се е случило в този край. Динката беше самия той харамия. Висок, снажен човек, син буен пречен, буен мустак, сини очи, истински бухем, левент, много хубаво пееше. Като запееше Костадин Войводата, цялото село огласеше. Но той също имаше една история, която беше много истинска и лична. Съвсем млад, още в казармата се запознава с една софиянка, голяма красавица, жената, т.е. не, страстна любов пламва, решава да се оженят, но майки й казва: ако се ожени за този кулалийски селендур, крачето ти повече няма да стъпи в София. Те се женат. Имаха 2 деца. Малко преди да навърши 30 години, жената се разболя. Не помня каква беше болестта, но напълня страшно много. Краката се прънаха буквално в едни бетонни стълбове, напълно се обездвижи. Динката, който го харесаха толкова много моми, продължи да се грижи за нея, да си я гледа, сякаш нищо не се е случило, да си я обича. В Кулата с благородна завист казваха и с неблагородна злоба: той я носи на ръце. А той какво казваше? Никой няма да го забравя в двора на Чичо ми съседния, нашия двор, като се напиеше, се изправяше, очите му се пълнеха със сълзи и казваше следното: добре де, какво като краката си и такива, нали очите си и същите. 97 година на Коледа се напи и се заби в граничната бариера и почина на място, сякаш да покаже безумието на всички тези гранични бариери. 2008 година варих за пръв път ракия. Всички тия хора си, за пръв път истински, всички тия хора си бяха отишли и не ми беше много тъжно. Отидохме на Казана, Казана се беше превърнал в нещо като аптека. Чисто, подредено. Казанджията тича и мете след тебе. Ние си носим брашно с баща ни да залепваме казан. Той каза: какво брашно, бе? Вече има шарнирни болт, всичко се завърта, както го обясни френска чекия. Седнахме ние и аз се почувствах много зле. Изживял съм такива магични моменти, сега трябва да скучая. Но вътре в помещението имаше 2 казана. На единия варяхме ракия ние по-вдясно, това е другия, който беше празен. Миг по-късно дойде този, който трябва да вари на другия казан. Оказа се наш далечен роднина от Петрич. На около 65 години, още щом влезе, разбрах, че скука не може да има. Ако ще казаните да ги превърнат в свръхлуксозни молове. Разбрах, че на нашия в Кулата сложили плазма, хладилна витрина и масажорно легло. Нищо, нека слагат. Докато ги има тия хора, казаните ще бъдат това сакрално място за всеки един мъж. Влезе, аз разбрах, че е майстор на думите, че иска да разказва, че има нужда от публика, докопа на мене, почна да ми говори за политика, много мраза да ми говорят за политика. Пробва за футбол, викам, интересуваме само Уругвай и нищо друго. И накрая разбра, че обичам да разказвам истории, да слушам истории и да разказвам истории. Каза: Гошка, истории ли искаш?
Викам, история искам. Я сядай тихо до мене. Сядаме на две дървени трупчета, до нас цепениците прибукват в казана, зад нас пущената църцори в кофата, а той разказва. А Андрея умее да разказва. Просто един истински майстор на думите. Просто си го представям тук как седи и разказва неговите магични истории. И него го няма, за съжаление. Той ми разказва примерно първо за баща си, Митре. Съвсем малък, 4 годишни, тогава било още нямало граница в гръцко, някакъв чорбаджия го взел грък да го отглежда, тъй като те нямали пари техните. Пораснал голям Митре, стана 20 годишни, чорбаджият решил да го жени за неговата дъщеря. Хубаво, накарали го на панира в Серес, ушили му костюм, кондури и така нататък. Хубаво, обаче това е 21 година. Идват гърците, теглят границите и който е българин да си ходи в България. И го гонят и него. По пътя той среща едно момиченце и той изгонено, Мария, дребната Мария, 18 годишна слугинче в съседния чифлик, сирач, няма къде да отиде и тръгва и тя изгонена към България. Нито има познат, нито има къде да отиде. Той взима с нея, отиват в кулата и обаче тогава суматох, всички са се преместили, прехвърляли, никой не обръща внимание. На третия ден разбира, че това момиче нито му е годините, нито му е жена. Той просто е взел, защото няма къде да отиде. И Андрея каза, и представи си, Гошка, майка ми стана и писна. Какво ще правите това момиче? Какво ще го гледаме тук? Още едно гърло, ние не можем да си изхраним. Ти лут ли си, бе? Как си могъл да я доведеш, бе? Абе, малумник такъв. В този момент брата на баща ни, вуйкото Никола, един голям човек авджия, харамия, бухен, се изправи и каза, яки се оженам за нея. Майката пак писнала, бе, как ще служениш, бе? Ти лут ли си, виж колко е дрена, няма пари, няма нищо, имаш ли акъл, бе? Той каза, яки се оженам за нея. И той се оженва за нея, имаха щастлив брак. Обаче, Гошка, ако знаеш, Никола как си отиде? Тая история да знаеш, нищо друго не ти трябва. Викам, бе, няма знам, бе, кажи ми, бе, Андрея. Не такава историята. 45-та година в кулата се завъди върколак. Викам, върколак. То 45-та година много върклаци се завъдиха, но този си беше истински върколак. Обикаляше селото и виеше с човешки глас. Още на сън се стряскам и изтръпвам, като си спомням за него. Андрей е роден 46, ама това е друга тема. Удави 2 овце, 3 магарета, 2 овчарчета и накрая Никола, който в джия каза, яки го тепам на върколакот. Събра дружината и почна да го тера. И го тера, ма не го намира. И един ден, Гошка, един ден се срещат. Фундаментална среща. Много обича думата фундаментална, Андрей обичаше. Фундаментална среща на горните дупки на нива на целото се срещат Никола сам и върколакот. Приклекват и почва да се гледат в очите. Кой ти издържи повече, кой ти се оплаши пръв. Минута, 2, 5, 10 върколакът се оплашва, обръща си и побегва. Никола яхва кони, тръгва след него и се гонят. Върколакът напред, Никола след него, върколакът напред, Никола след него, накрая Никола, конят рухва, умира. Никола стреля, ранява го, обаче върколакът продължава да бяга и го настига Гошка, настига го на дворечето, нали го знаеш дворечето Гошка. В този момент аз съм потънал в историята, аз съм някъде там с коня, с Никола, с върколака, обаче се стряскам, нали съм географ, преподавател в университет и казвам, знам го дворечето, бе, Месопотамия, Тигър и Ефрат. А Андрея ме погледна сякаш самот, вика, ти имаш ли акъл, бе? Аз за върколак ти говоря, къв тигър те гони дворечето, Струми и Пиринска Бистрица. Утрепва го върколакът. И там имаше една чешма тогава, 5-6 шурнара леда на вода да се наведе, да се напие, да го пипне в мелодия и за 3 дни си отиде този човек. Точно в този момент не сме потънали в разказ, чувам баща ми зад гърба ми и каза, хора, какво правите, бе, хора, изтървате ракията, имате ли акъл? Обръщаме се, ракията преляла, около 2-3 литра са изтекли около кофата. Аз се плаша, защото Андрея си ядоса, нали, изтеква е ценен материал. Той се обърна и каза, Гошка, нека е за мъртвите. И те се обичат да пият ракия и те са разказвали история. И сега ще кажа много на здраве на всички тези хора, които съм познавал в своя живот. Но ще завърша с една истинска история, т.е. всички са истински, но за един все още жив човек, който се надявам още дълго време да е жив. И е много близък приятел от каварна, той е тук в залата. Цял живот ми разказва за неговия баща. Голям мераклия, правил много хубава ракия, имал страхотна маза. И бяхме си обещали, че един път ще ме затвори в мазата 12 часа, без да ме отварят и накрая ще дойдат да ме вземат. Никой няма време да отида в тази маза, но най-накрая тази година тръгнахме за Джулая и стигна до мазата. Винаги съм си представил мазата в някаква стара дървена добруджанска къща. Оказа се в обикновен панелен блок. Обикновена панелна маза. Обикновена ли казах? Не. Най-необикновената маза на света. С най-необикновения дядо Ганчо. Прекарах 3 часа в тази маза. Пих ракия с Интришел от 74-та, черешово от 68-та, с захар от 82-та, стренови конки от 86-та. А дядо Ганчо разказваше и разказваше и разказваше. За 3 часа ми разказа целия си живот. Истински майстор на думите. Дидия просто си го представя тук, как седи и разказва. Наистина майстор на думите. Как тръгнал от село стойките като съвсем млад. Как дошъл в каварна на строи нефтена платформа. Как някаква жена, която живяла до неговото общежитие, била без мъж, някой трябва да й оправи покрива. Викнала го да й оправи покрива. Той дошъл, оправил покрива, на слизане видял на секцията една снимка на момиче и го питал, кое е това момиче? Тя казала, дъщеря ми. Аз ще се ожена за нея. Също това момиче от снимката седеше до него, баба Нушка, 65 години сега ни го гледаше с любов. Качихме се после горе, където бях останалите гости, извадихме една песнопойка, изпяхме всички песни от песнопойката, на тръгване за Джулая. Разбира се, пред колата той ме прегърни и каза, ей, цял живот така съм съжалял, че съм нямал брат.
Днеска открих своя духовен брат. Дядо Ганчо е на 81 години, ето е мен и моят духовен брат. В тази необикновена маза. Срещнах Павелчо отново след 15 години в университета. Познах го по името и фамилията, разбира се. Той малко трудно се сети за мене. Но се сети. Седнахме в двора на университета да пием по кафе. Край нас студенти тичат, смеят се, веселят се. Беше есенен ден, аз много мразя есента. Беше тъжен ден и мен ми беше много тъжно. Бях объркан, не знаех на къде поема в своя живот. Чувствах се много зле. Усещах една голяма празнина в душата си. В тази празнина един флудява страх. А по този флудява страх една малка дупчица и призная навяваше ледено студен вятър. И слушах Павелчо разсеян. Той ми разказваше за къде е учил, какво се случило през тези години, какво е княжето, беше първа година студент. Не знам какво усети, но по едно време се спря и ми попита: искате ли да ви разкажа една история? Викам: искам, Павелчо. Но той е за един пътешественик. Викам: ми супер. Той е за Микухо Маклай. Аз до така степен бях потънала собствената си драма, собствените си проблеми, че въобще не зацепих, въобще не се сетих, въобще не реагирах и дадох най-тъпия възможен отговор. Аз знам всичко за Микухо Маклай, доктор по география съм. Той се засмя и каза: вие знаете една история от учениците и Википедия. Оставете. Тя е за хората без въображение. Аз ще ви разкажа една друга история, с която съм израснал. Една магична история и тя винаги много ме веселява. Слушайте сега, вие нали знаете, че той е изследвал Нова Гвинея? Викам: знам, разбира се. Но миг преди да стигне Нова Гвинея, попаднал в водовъртеж, той го повлякал надолу, но миг преди да се удави, намерил една мида, но необикновена мида, перла мида, необикновена перла мида, компас. В този момент аз зацепвам, сещам се за какво става въпрос и почна да се треса от смях. Ама се треса неистово от смях. Не ме интересува хората около мене. Страха, леда, нищо. Просто се весела от все сърце и душа. Павелчо и той се смее от все сърце и душа срещу мене. Хората ни гледат сякаш неполудяли, небето на нас разкъсва, изгрява слънце, по крицунто се спускат две реки, а в дворечето между тях един върклак бяга напред и един харамия след него. Благодаря за вниманието.